Здравейте всички, това е втори епизод на поредицата Minecraft Survival с приятели. Очевидно това са всички. Fuck it, няма време за интро, стана вече. Добре, това беше грубо. Това беше нашата къща пред това, тези не са пожелени вътре в къща ни, не знам кой само ги пуска. Не слушайте нашите приятели, те просто решили, че ще тролят. Не. За да бъде трол, трябва всъщност да сме го решили. А така. Аз се отказахме да ви слушаме вас. Ауе, Боби! Леко. Ема, да майнер, what the fuck. Окей, whatever. Bunch of zombies! Ау! Oh my god! Изусвили! Намалите ти бе... Така сега, какво стана с те, който умираш от зомбита? Аз веднъж съм умрял общо взето. Аз също умрях един път, защото се самоубийс. Не, аз не съм умрял един път. Зомбис! Имам един стак, точно искаш и ти дам. Може да? О май гад! О май гад! Айде, гарда ми! Срещна Христо ли? Не, пуснах си гарда до свободата, той да изтребва всичко възможно. При това хареса ли ти Христо? О май гад, колко зомбите има отвънка. Just a god. Да. Марто, не мисля, че купава достатъчно дълбоко. Хора, малко хелп или... Не. И аз седнах да спим или... Нямаме вълна. Също снимаме едно. Ние може си направим шиърс. Ела тука да ги избием. Те нямат вълна, добре. Уточнявам, те нямат вълна. Окей, ризди. Марто! Марто! Ти шиварите зомби, да бе бълък такъв! Марто, виж какво намерих! Виж какво намерих! Ела, намерих стаечка за къщата ни! Омага, вилиджерите се превръщат в зомбите, хора! Фейл! Трябваше да се защитите вилиджерите. Виж, намерих нова стая за това! Арте, удължиме! Зомбитата ще ви чупат вратата, хелп! Няма да ви щупят, идиоти! Ще щупят! Аз тапаме или настрани. А, хелп! Хелпи! Как ти счупиха вратата? Оф, аре, оживи да ги спасим. Бързо! Фак! Фак оф! Защо си отваряте вратата? Вратата не се чупи! Чупи се напротив! Не се! И ще се басираме на 100 кинта, че не мога да ти счупят вратата. На 100 кинта се басирам с теб, гледай сега. Ще влязам вътре. О май гад! Гарда ще ме засилят. Гърди гарда ще ме изнасилят! Защо си ти тук вънка? Защо са идиоти? Защо има гарда в къщата ми? Не мога да вляза вътре! Не, бе, влез моята! Да, не мога да вляза в къщата, защото пред къщата ти има гард! Разкарай го за фък! Добре, гледай, че няма да се щупи вратата! Stupid bitch! Follow me! Ела насам! Oh my god! Сериозно! Тъпия карта с... Марто, изнасилвате хилязоката! Просто бяга просто по къщи! Не ни пуха за тях вече! Fuck a friend! Ние трябва да доживеем на първи! Марто! Заключи ги отвън! Да, съм на пулка, така че... Аз бях почти... Много дай тя зомбите тъпата. Пробий си път и отвори вратата на стражата. Не мога стражата, не ще е мърда. Какво? What the fuck, откъде имаме острич? Трябва да имаме острич, това да не е отново остричите. The fuck, ще има на гард! Добре, гарда не се бие зомбито, как стана това номер? Значи гарда не е тъп. Мато, къде си подявалите? What the fuck? Марта, така мога ни вляд в къщата. Помага, help me, please! Не може, затварям се къщата. Не, Марто, харесаш ми както беше човек. Остави я така, не затваряй тука. Хареса ми да е странно оформена. Омага! Ма идеята е да не мога да се влиза. Еми, няма да излизаме от тука просто. Хора, не мога да стигна... Не, молите ни, не затваря, изгледам много готино отвънка. А, зомби! А, шит, бодрят. Help me! Марто, просто няма да има вход от тука. Ти ще сложим една врата. Да. Добре, бе, как е на нас не 15 секунди да се оправиме?
Вие ги хванате с лято. Паднаха ми оръжията, някъде нямам мечове, бе. Добре, с тогава спрете да отваряте пакетът, да ме ясъс. Затворил съм ги, не съм ги отворил. Обаче мога се щупи. Физе. Убих го. Колко пъти ги убиха за 10 секунди? Бля, май тя ще сложа скок плугин. Кво? Май тя ще сложа скок плугин. За да засича кой колко ти е умрял. Това ще отнеме твърде много време за заебаване. Не. Ако някой ми даде меч, ще излади и трепи всичко. Не можеш да искаш. Аз ще гледам как братата ми не се срутва. Просто след си не отваряй повече. Брат, кога ще изгледаш шибания ден? Добре, драги зрители, това сигурно е най-феорски епизод от цялата поредица. Не, това е най-смешният епизод от цялата поредица. Да, интересно ми е да ви набавя следите. Жалко, че брат ми няма как да заснеме, че ще ви е много забавно да гледате, повярвайте ми. Междуто имам 5 меча. Дай един за Бога! Влез през задната... Марти, влез през задната... Моля те, влез през задната ми врата и ми дай един я да си пробия път. Ангеле, ела при мене. Ела под балкона ми ще ти метне един. Марта в момента изобщо не пробвам да намеря как да направя Марта. Марти, аз на балкона ми... А междуто, Тедо. Трябва ли ни тоя еха ни мога да нападна много? Марти мини от задния ми вход! Марти мини от задния ми вход, не може да изляза на балкона! Добре, аз в момента пробвам да разбера как се правя една команда. Лист. Коя команда? За да лисна отстрани нещата. Иди не принципно. Не, плъги. Зомби. Окей, нямам проблем. Пробвам да го разбера обаче. What the fuck правиш тука? Скорбър, какво има вътре? Джекис! Добре, Джекис има... Не бе, Боби! Мама ти, Боби! Защо бе? Какво направи тъпият ти пред Боби, разкарай се от къщата ми, веднага! Разкарай се, бе! Чакай, бе! Чакай, бе! Прожай да го биваш! Тук сме свидетели на семейната яма. Аре, пако! Джи. Амелия, да смит ми вика, look everybody, it's my best buddy. О, май гъд. Междуто... Не знам с кое се прави. Без зомби. О, зомбито му дай през стена. Ива това. Джи. Мисля, че всичко изгоря. Сето тази цял вечер не успя го направя. Ей, Силвия, what the fuck? Как има зомби на тераста ми? И на моята има и на дещера гори. Fuck you. Как има зомби на тераста ни? Не е интересно. Я тераса. Тази! Нямаше. Имаше, що бе... Що го пуснах ли? Как имаше зомби? От покрива ли се е качило? Ай, you son of a bitch! Най-бърто е минало е така. Добре, тогава трябва да го изолираме тази част. Не тази част. Позволявам тази част да се изолира. Давай. Набой го както искаш. Е така. Не, просто не може зомбите да се качи, защото те не могат да скачат. Добре, това доказва как Майнкрафт е бъгнат и зомбитата не горят. Не е вярно. Нашите изгоряха вече. Ха, вашите. Ха. О, намерих сурово плъше. Плъх. Не знам как тази се нарече. Я дай. Сурово плъха. Плохо месо. Аз вече излизам на Марто. Плоше месо. Марто, меч един, може ли? Не. А кирка? Синхронайст си преди. Ентрофът. Дай! Най-забавният епизод някога според мене. Да, чупен меч ми даде, thank you. Марто, това специал... Този епизод, че го кръстя, вече почвам да си кръщаме епизодите от сирисите. Този просто... приятелите ни не могат да живеят. Не могат. Our friends suck at living. Да, не могат, защото няма кой да им помогне малко, когато сега... Ние се опитахме да ви помогнем. Да, вие просто пребавите смърт. Минахме и изнастирихме половината зомбита, буквално просто. Да, буквално не са помогнат. Някъде ми падна екипировката навънка, някой ще ми я даде ли, ако я намерил. Имаше една дайм... Марто, Арден, какво ми ще държи ли ме? Марто, имаше една стоун кирка и един стоун меч. Марто, Марто, Марто. Помел крипър.
Арто, ала, реши ме. Окей, само секунда да убия един, един тигър. Добре, ала, ти покажа. А някой ще ми даде ли материалите да си изтървах някъде? Не сме ги взели ние, ние гледахме да ги заобикаляме. А къде бяха? Пред къщата на брат ти, доколкото видях. Боби, върни ми, ако си ми ги взел. Марто, аре, искам да построя над гигантското поле от коли. Окей, само една секунда убивам крави в момента. Боби, пред къщата ти са били, сега ги няма. Къде са ми материалите? Може да си ги спомна, нали? Да. Аз или това, или брат ти ги е взел и ги е загубил някъде другаде. Не, брат ми може... Ти пипал ли си ми ги, бе? Не, бе, той може да ги е взел, като е продал си влез в къщата и да ги загубил някъде другаде. Марто, айде ла тук къде е? Нямам кирка обаче. Не ми е нужна кирка, трябва ми кабълсон главно. А, нямам. Виж, идеята ми е това, виж, искаш ли е така и до пустинята да стигнем? Дай си ми я, та си е моя. Искаш ли? Окей, обаче, с такова да, моя, аз съм е ползвал от тая. С такова сони, окей. Ама... А, дай кабълсон, или нямаш. Аз нямам достатъчно, аз мисля, че имам достатъчно точно да построя половината от моста. Вземи си една кирка между време, докато си там. Или ако нямаш... А вие къде сте, вие къде сте между другото дойде при вас? Ние си строиме нашата къща. А нашата уникална къща. А що ще ви е обща, ако някой може да ме светне? Какъв ти е проблема? Стига, че те, които харесахме са близначки, а и... Да, а ти мисля, че живеех в една и съща къща. What the fuck? Не ми го фърляй! Айде да скай се от тука. Да, сериозно. Няма ви яма, какво ще е това тука? Скай се. Споко! Да скай се на секундата. Защо? Какво ще... Мърти не изкарал мен, само махай се една. И какво ще ти направя? А, аз имам мозъка ти, не... А! Значи да нямаш да сташ, не, това не ми, не ми пипа и нещата да си ги взема. Имаш мозък, ама явно не е да сташ огледа, се усетиш, какво ще стане. Искай ми пак меч. Не, сериозно, Марто, дай ми нещата. Има зебра в селото ни само. Честито. Марто, аз да я опитам, има и без това вече имаме птичко мяла. Не знам. Дай ми ги нещата. Ще я натикаме в къщата ни. Другите... Кои дълги? Имаше стоун кирка веднага. О май гад, стоун кирка. Имаше кирка, Марта... дай ми я. Марто, готово. Ало. Да покрия ли по-друга? Марти, дай новата! Я беше друга. Нова, беше нова а, веднага. Бе, дай си ми стаята. Добре, дай си ми стаята. Искава ми ме, умри! Да какво? Каш ме никога. Окей, okay, покрива да го правя ли и само страните да оставам празни за стъкло или и пъпо? Да, само страните. Окей. Okay. Другите неща да играем. Също ми кабастона. Арер кабастон. Е, не мога да снимаме по принцип и не мога. О, благодаря за кабастона. На Майнкрафт. А, какво говорите? Извинявам се, злодият ми по телефона и аз си говорим. В ефирно време просто. Jesus Christ, you're stupid. Омага, и не се усещам. Извинявам си, хора. Мен ми е много смешно колко време ти от днес да се усетиш, че го правиш на всичките хора. Катайна хаузито копеле. Сутъфу. Като, почти стигнахме до пустинята. Аз ще отида да взема още кабълстон. Аз ще освета. А, не мисля, че няма повече. Мисля, че има. А вие що правите? Какъв е този мост, дед го правите всъщност? Продължаваме си къщата. Имаме, да, Марина. Имаме. А, има още един цял. Кво? Как джойна, нищо. Реконект това нещо, да. Марто, имали сме един цял стак, ти си просто слеп. Да, ти продължавай навътре. Ма чакай, не я продължавай в планината, защото аз трябва намеря къде е края. Спри да продължаваш навътре. Чакай, спри. Зрители, ма, не им казвайте какво намерих. Моля ви да им казвайте какво намерих, ти ще ме уберат. Ще ти изгледаме клипчето, човек. Я го кача. Ще ти дойде вкъщи, това е че малко късно. Еми... После, че ние влизаме, избиваме и излизаме. Да. Марто, Марто, изкопай ето това, бе, тъпа. Изкопай пясъка, бе, дъмас. Сам стана и аз можех, изкопай тъпия пясък. Отивам да го, да го направя на стъкло. О май гад, не ми достига три кабълстона, сериозно. Сериозно, кабълстона. Yeah. Мисля, че няма да имаме проблем с пясъка. А имаме ли печка? Не, сериозно.
Сериозно нямаме печка, не се пострихме. Няма и какво сам, нали? Да. Фак! Almost perfect plan. We're helping. I'm helping. Песно, това трябва да го изкопаят тука. Не за дълго. Добре, ето аз имам... Значи, ето ти... Зрители очевидно, тук зломбитата твърда да обичат да ме нападат. Това ти е достатъчно, аз имам само да запълня. Там до където ми стана. Не мога са. Трябва да бъде. Защо? Какво има? Не, защо? Добре, като ти искаш си го носи. Това не ме грее особено много. Тука не, кокотки се... Беше обидно. Не, дей така. Не бе, не, аз имам каустон, взимай го. Да, но сега ще изготвя малко храна. О май гад, тази вече има 123 харта към мене. Мисля, че само защото ги посещаваме имат сърца към нас. Да, нещо такова. Моята беше на 128, в момента е на 137. Твоята в момента към мене е на 24, а не съм и казал и една думичка. На 18, да. Те просто защото ги виждаме всеки ден ни харесват повече. Джи-джи! Дръпни се, ма. Може ли аз да изям другата? Да бе, да, като стане твоя. Муф! Пенци може да сложиш и още са. Аз сега ще сложа Сенда. Добре, давай напухай ги. Ето аз ще сложа още малко Сенда. Дочи ли да събера още 4 за 5? Не, няма нужда. Ти го наблюдавай и го направи на глас, пенове. Аз ще ти... Чакай, Марто, колко стони имаме? Опа, има яйце на балкона ти. Ти ли ми ги замъкна? Как слизате тук? Паунват се. Окей, ще го убием ли? Чакай, готов, 3, 2, 1, давай! Лидър Дженкинс! Победа, взех яйцето. То малкото не го нападай. То малкото мисля, че вече е наше. Не, не е 5. Боби не ги ще това. О май гад, манта се затиснахме извън. О, колко имаш вече вълна? Ами не знам, два пъти обръснах вече. Дай ми шиърс, дай ми ще ги взема шиърс. Съндъка е. Да, знам, само да ги видя. Почва да става нощ, да знаеш. Тям да им събера още вона и на тях, че ще им трябва за легла. Сигурен съм. Имате ли достатъчно дърво за да направите легла, ако ви събера воната? Марто, я дръпни тази овца вътре в нас също. Докаря на горния етаж. Как? Еми, жито. Няма, мога да я вкарам точно. Можеш. Кари я ти, ако можеш. Прекари я през планината и щупи един френспел. Аз нямам жито, жито. Чак, сега ще съм едно. Къде? И давайте вечер налягаме да спим, да не стават тракива. Сега ще дори сня, изчупи ми фенса само. Е, добре, сериозно ли става вечер? Къде отиде? А, ето. Не, не става вечер. Къде ти става овца, бе? А, ето. Къде овца, Арслен, следе, следе ме. Защо става вечер толкова рано? Защото вие сте много се бавите. Не се бавя. Дия, Марто, може да имаш ли семена? По случайност. Не. Щупи ли оградата? Щупи ограда? А вие случайно да имате вълна, за да си легнем? Ами аз в момента проги ви събирам, щупи я, че не те виждам. Над тебе съм. Еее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 еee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 
Знам. Трябва само държи вътре. Окей, готово. Вкарахме една овца още. И обаче това може би ще го убиеме. Не ги убивай. Имаме 8. Трябва ни 12 да направя за всички легла. Аз спазвам за нас двамата. Кво? Аз спазвам за нас двамата легла. Чакай, брат ти няма ли легло? Брат ми има легло, що? Окей, ми тогава начин трябва да намери само една овца още, не 1000. Аре, отрежи си овцата! А къде сложи леглата ни? Предполагам до нашите. Аре, виж ли овцата страна? Сръвно нямам дърво. Нямаме много място, ние. Спокойно, чера. О май гад, Марто, портвам се до теб, защото няма да се получи скоро. Много съм надалеч от цялото, буквално съм на 1000 км сигурно. Тук ги сложиш леглата, нещо против? Човек, кой ще му занесе леглото? Аре аз. Аз съм на фул. Сте генна. И аз съм, аре, ще се съм убия. Без. Остави си нещата обаче. По ти нямаш легло ли? Не, ние двамата вече имаме легла. Марто, остан ти ги на тебе просто, защото няма място в съндък. Нахрани с семената, нахрани диарекс, моля те. Ако е демиджинът? Да, той е демиджинът. Много малко какво му остане, знам защо. Давай. Вярвам в теб да го нахраниш и да го заздравиш поне до някъде. Поне не искам да умре, смисъл.
Мисля, че не е жив. Какво станало? Уби го! Той е виновен, не ми пука дали е така или не, уби го! Брат... Еже се шпишка. What the fuck, брат ти е блокирал пътя към къща ви! Ачо, съмнява се! Ачо, брат ти е педерас класа! Защо? Защото не мога да... What the fuck? Ачо, ей ти леглото, оправи се! Имам си леглос! Ми, оправи се, дадах ви на двамата по едно легло. Ама аз си имах! И кой от вас нямаше? И двамата имаме по първи от вас двамата. Не, вярно, ние ги имаме от 20 минути леглата. Ами аз също, аз ги имам от началото на играта, ай питайте зрителите. Марто, имаме гигантска дупка в къща си. Къде? И у нас, когато строях примерно. Добре, гост на стая ли трябва да правя? Ще направя една врата и ще я затворя просто. Няма да ти в край. Марто, правя една врата и я затварям. Да, как може леглото влезе? Мартине! Какво? Правя една врата и я затварям тук тази част от къща ни. Не бе, за какво я затваряш? Е, тука сложих една врата бе, дамес. Тука сложих една. Давай, идвай. Ела, ела, ела Марта. Е, това изгледа като зеления фенер, само дето е кафяво. Окей, аре, леди, не да си... О май гад, през вратата 20 минути, окей. Всички да спят. Всички да спят. You may not rest, there are monsters nearby. What the fuck? Просто обикаляй леглото, докато монстрите не се отдалечат от тебе. Ама на мен ми кажа, че there are monsters nearby. Прещи го на дълго място. Да! Да, лесно ви го кажете. И лесно е, защо при нас няма никога монстри? И на мен не, и пак не ми да, премести го. Добре, убий монстър, който е близ до тебе. Аз много го знам къде го. Ай, просто излез от кървара. Да, няма монстри, а ето го. Виж, има няма монстри да си лягаме всички. Има някакъв тъп от зомби, дето... При това вратата ти е на грешната част, та пак. Не бе, не ги купиш да влязат пред бълчата. О, шит. Тролотство. Моето видео мисля, че ще се прецака. Защото забравих колко е дълго, забравих да си го засичам. При това мисля, легнах. Минало е 20 минути, само да ви кажа. Легнах. Що ми каза това, минало е 20 минути, така че... Окей, значи сме до тук, не иска? Значи това е от нас, дай ми глава, благодаря, че бяхте с нас, мои фантаси! Виждане, Марто, може да направя с твоя канал, ще смеш на спеса, че е тукът, точно, моите. Ще видим следващия път. Ние сте постояхме заедно. Така че вие си включвате видео, ние си Мартин ще се включвате. Аз бях The Destroyer 25 и до следващия път.